Здравей, аз съм Тодор. Представям ти книгата Like a Virgin от Ричард Брансън. Like a Virgin е книга за предприемачеството и предприемачите, написана от основател на собствен бизнес. Тя съдържа примери и съвети за успешен бизнес, които обикновено не се преподават в училище. Кой е Ричард Брансън? Сър Ричард Брансън е един от най-успелите и уважавани предприемачи в света. Той е британски бизнесмен и собственик на конгломерат от няколко стотин компании под шапката на Virgin Group. Ричард Брансън е също така автор на книги, филантроп и авантюрист. Поставил е рекорди за най-бързо прекосяване на Атлантическия и Тихия океан с балон. Каква е основната идея на книгата? Под заглавието на Like a Virgin описва добре за какво става дума в книгата и то е тайни за бизнеса, които не се преподават в училище. И действително, книгата предлага над 70 глави, всяка от които от по 4-5 страници, в които се обхващат огромен брой важни теми за всеки един предприемач и мениджър. Всяка от темите съдържа личното мнение на Ричард Брансън, реални примери от неговата практика в компаниите му под шапката на марката Virgin и конкретни съвети за успешен бизнес. Сред разглежданите теми са, например, неща като 5 малки тайни за старт на успешен бизнес, значението на хората в бизнеса, ролята на най-слабата брънка в една организация, значението на бизнес философията, как да се спечели доверието на клиентите, способността да се поемат рискове, идеалната бизнес презентация, изграждането на търговска марка, важността от поддържането на бизнес контакти, колко важно е да имаш сериозни цели, значението на доброто професионално обучение, как да оцелееш по време на рецесия, как да се управлява прохождащия бизнес, изборът на бизнес партньор, кога и как да се излезе от бизнеса. В Like a Virgin Ричард Брансън споделя изобилие от информация в разговорен и много приятен за четене стил, все едно те съветва близък приятел. Книгата изобилства от практика и ценен опит и е полезно четиво за всички хора, които искат да стартират или управляват сериозен и успешен бизнес. Приятно четене!